Така, време е за нашето послание за енергия на седмицата. Да видим какво ни казва нашия висш аз, нашата душа и въобще да не е логиката, защото непрекъснато се заливаме от информация и непрекъснато умът ни ни кара да се чувстваме изключително аналитични, логични, тревожни. Затова е много хубаво да си давате време на себе си, да създавате време на себе си, да дигате вибрацията, енергията, да се чувствате добре. Затова използвам картите. Казах ви, че имам нестандартен подход. Гледайте какво направих. Събрах на брой колоди, които ги събирам в едно и ще си теглиме от тях, така че ще видим просто какво ни казва душата. Хайде да видим. Независимостта стои в основата на твоята сила и успех. Трябва да бъдеш независим. Не знам дали трябва, аз харесвам думата искам, защото всичко, което трябва, ни натоварва с много тревожност, но когато създаваш твоята независимост, независимостта не е просто само да си зависим материално, например, а да си зависим във всяко едно отношение. Независим да си във всяко едно отношение. Независим, извинявам се. Независим. Да си независим енергийно, да си независим на ниво дух, душа, тяло, всичко. Във всяко едно отношение. Независимост. Търси я. Или я си я създавай. Не бързай. Следващата карта. Не бързай и не насилвай нещата. Всичко се случва в най-подходящото време. Това послание, не знам на вас как ви резонира, но на мен ми е в десятката. Защото аз толкова съм се разбързала напоследък, че просто не мога да си взема въздух, което не е окей. Не бързай, не насилвай нещата. Всичко се случва точно в най-подходящото време. Уникално послание, невероятно добра енергия, поне на мен ми носи. Хайде още една карта. Вярвай в мечтите си. Съвсем друг тип карта. Когато живееш, ден да мине, друг да дойде, се чувстваш нещастен. Много е важно да търсиш вдъхновението и да правиш стъпки в тази посока. Да търсиш това какво те вдъхновява и да предприемаш действия в тази посока. Вярвай в мечтите си и предприемай стъпчици към тях, към тяхното реализиране. Винаги се случва. Вече манифестирането не се случва просто само с писане, то се случва просто с преживяване и с извикване на друга реалност. Още една карта. Ти си канал за божествена лечебна сила. Ако някой може да случи нещо в този живот, това си ти. Не търси отговорите навън. Отговорите са в теб. Все повече с времето си дадах сметка, че каквото и да знам, каквото и да съм научила, каквито и книги да съм изчела, на колкото и програми да съм присъствала и семинари, информацията е чудесно нещо. Но в крайна сметка тя просто води пак до едно и също. Отговорът е в теб. В твоята душа, в твоята интуиция, в твоята свободна воля, в твоя начин на избор. Ти решаваш какво можеш да случиш. Ти решаваш как ще го случиш, ти решаваш какво ще си позволиш. Ще си позволиш ли да следваш някакви програми наследени във времето или ще се създадеш нови? Ще направиш това, което те кара да се чувстваш добре или ще направиш това, което трябва да случиш, защото другите го изискват от теб. Ти решаваш. Всичко е в теб. Всичко е в теб. Уникално е това. Приключвам до седмица в състояние на щастие.